какво става, хора? Съм Neutron Hex и днес ще играем League of Legends, първи епизод. Така, тук ще почваме. Ще играем с Z Mid, обаче не съм сигурен как ще стане, защото написах Mid първи, обаче Ясуто, нали, нахалника, първи. Ясуто след това втори го написа. И сега ще видим. Аз ще ли да Mid? 100% нямам да. Така, секунда. Така, върнах се. Имаме... те още не са ми заредили двамата. Ган, Джак ще е топ. Лукса саппорт. Аз трябва да съм срещу Рапид. Срещу Рапид. Секунда. Така срещу Ясуто, извинете, просто тук трябваше да му правя неща. И аз срещу Ясуто срещу Z. Z се идва с Z, естествено. А на 5 лева с Z, в смисъл 52к имам. С Z. Топлен. Нота. Сега ще намаля малко звука. Така. Някъде другаде, мах се тук, бе. Тафун. Чакайте. Това пък да не ме удари. Не мога да ти направим такова, защото толкова съществен като ме. Yes, махна са. Добре, оставя го сега. Да, ме няма удариш. Обичам се, чувам. Добре. Бъгна. Добре. Чакайте да намаля малко звука. Те не се чува много, за да може и аз да се чувам. Така. Срещу Z мразя да играя мидлейн. Защото... изключително гадно е. Срещу Z... Извинете. Не! Лута. Бък. Добре, секунда. Извинете. Тук ще застана за секунда. Така. Тук съм. Тота пак. Тук едно животно ме дразни. Добре. Първо винаги си взимам сянката и кривака Z. Се видя кой е. Нищо. Сега мисля, че ще пробвам нещо. Да много уча с ваша шурикена. За какво ме игнайтваш, момник? Много е тъп. Сега няма игнайт, това си ми флаш игнайт. Ето, хубаво. Сега ако има хубаво, вече съм го направил. Даря го. Добре.
Добре, извинете. First blow. И така. Easy. За какво ми скачаш на кола, бе, младеж? Знаеш, че ще направя на тера. Даже не трябваше да го знаете. Може да направя по-рано. Чакайте малко пофарим, бе. Това да ми скочи сега от някъде тук ма отрепи. Джунглата кой беше? Забравях. Дай да пушнем малко търче. Добре, ръковам, защото сега ще дойде. Ето го. Ето го. Май знае къде съм. Знай, трънци. Добре. Значи това да 25. Армур. Това ще вземем. Добре. Коста бота върват. Стоя. Трудно ще прави Джак, защото Джакс много да стъмва и лошо. Мразя да игра с Джакс. Може и другия клип на лига да съм патрон и сигурно ще играя с Кристиано. Добре. И ударим, бе. Айде, айде. Умря. Да, умря, но не мога да стигна, това проблема. Slain an enemy. Оф, не мразя, че не можа да го взема. Това ме нерви. Оня, тъй и затова мраза на Z. Енерджито е хипер смотаното. Обаче по-добре енерджи да може да се регенва, да може да се зарежда на много, отколкото мана, която да чакаш на спауна. Търът и вече си имаме луче и сме готови да го правим. Още пъти. Ноп! Ударихме. И, добре, сега ще чакаме енерджито. Пети левел е. Трябва да го взема преди да вземе лут, защото е лошо. Их, за малко го лутна, не трябваше. Аз се обърках за малко да го лутна. Идваш някъде. Не, лут има вече. Сега много трудно ще го направя. Готово. Баш трудно не. Так му смислих и аз да го утвам. Ма за кола той като тъп има утва. Браво. Их, не да се завърта по-рано. Нищо. Половината кръв ще е бутна, даже повече. Много ще спас дава, да мога да избягам. Той явно не идва. Чакайте, че тъпите минки. Добре, бързо торет. Дойдем сянката. Но малко остана. Сега да пушна. И его!
Сега ще реколни, трябва да я бутна преди да реколни. Бързо. Ще бутна, не ми пука. Нека мога някакъв фарм да вземем. Супер. Значи... Първо ще взема новия... Не, след това ще взема новия айтем Z. Първо ще взема това. Новия айтем Z е този. Много е силен. Много як са го измислили. Добре. Сега зарява 3. Той е също силен. Сега ще спусна кила. Така. Бързо. Бързо да си паза колата. Бързо. И много точка е. Толкова зима бе. Това зима. Опа. Сега да видим кога се тука. Малко бавно ми служи ларда това гамно. Пик! Не го взех. Нищо. То здраве. Ай, замазай. Се пушна ли? Не, си хора тук. Така. 3-0-0. Супер е. Колко сте хотел? Колко си не мога видя от тук това гавно? И колко кръв ми набива. Момче. Малко се прецаках. Ще стана много малко кръв. Нищо. Бил го гона. Ще ме трудно да го направя, ако го гона. Бягам. Упс. Ето я бе. Бързо! И другия тук бе. Обаче не върват сами. Сега, да вземем това, да вземем това. Черно е тук, не съм сигурен, дано да ларни. Дайте да вземе това. Тук е лукса. Той ще не е бутнал тарят. Аре, атакувай. Ей, какво правиш, бе? Браво. Айде. Да, топа саганта, че е малкия само който вземе това. Ей сега. Ей сега, ако не го направя, не знам. То по-голямо. Его. Майко, тук има някой. Тук имаше някой, бе. И сега тази лукс. Мисля, че видях. Ето го нашия. What the fuck? Колко сте, бе?
И тук има някой долу. И тук има някой, мисля. Нещо такова ми се видя, че е долу на някой. Трябва да колна. Имам пари там за половината, но трябва да колна после. Не, само да не ме стъни, защото ще ме прецака хипер много. Yes! Не съм слона! Спокойно, бе, зет! Ще убия, бе, спокойно. Не се тръгваш, че няма да убия. Как, бе? Игнайтна го! Не можа да го игнайтна. Той го взе точно преди да го игнайтна. Взе го! Реколна вече. Аре, бе, топа пазете, бе! Мой си, мастър, мой си! Кой не те взема, не знам. Къде той баронски сили, бе? Почна. Много е тъп. Не! Цеш му ти! Не ме уби! Напи се кръв! Оле! Кога свърши този стън? Добре, че може да се върна сега. Не, няма. Без това щеш да ме отрепи. Нямаше как да не ме отрепи. Той е подобен малко на това. На това айтъм. Новия айтъм на Z. Ще вземем едно такова. Туши трябва да вземем, бе, туши, бе. Тук някакви полшен. Ти не знам за колко пик. 5 ма не ми струва. Стоп, Езраел. Същото! Браво. 8 на 17, още 15 минута ще добием бързо. На Зеда, тяхния носи хелва. Колко е? Минут 3. Значи той смесва айтемите и в момента взима хидра. Което не е грешно. Даже е супер верен айтем за Z. Айде, заредете. Не ми стига рейнджа, но нищо, сега ще бутнем. Бутаме хипер бързото. И какво ще направиш, бе, Лукс? Ай, кажи ми, нищо ще ми направиш. Особено това как искам да го лутна, много ма нерви. Топай мастъра тук, бе. Веднага му избягам. Имам му готово. Не го взех. Какво? То статик вече. Накосам. Но ще не бях, аз мислих, че взе да ще ме нападне. Той го утна. Ще го вземе. Естествено няма го остави. Добре.
го запазя. Какво правиш, бе? Зетчо. Не бе, няма реколно тук. А там топчето ще бутнем. Това зрел, като гледам, все едно от срещу боти. Срещу ботове играя. Хипер нупа е зрела. Тяхния. Айде, не мога да вземам кил от 6 часа. Майко. Как ми провали улта? Не, сега там са бутон, бе. Аз тук ще ги правя. От тук не мога, бе. Майко, той. Стата пасянка. Трябва да го направя. Поне трът не удари мен. Дърковата то на 6 кръв. То на 600 кръв. Не ще е зрел. Може би е добър. Не знам. Майко, как го взех? Само се завъртях и го взех. Наръчна ръковам така. Сега ще я взема. Лукса! Лукса сега ще я взема. Някак си. Но мастера! Мастера! Да бягаме, защото е лошо. Фак! Убихме го. Нопче. Щом ме изкачаш, ша умреш. Щом ме изкачаш, ша умреш. Ето да правим тая лукс. Е, това е добър шако. Аз съм играл с някакви хиперславите шако миналия ден. Играх. Ей, вече умрем. Нямаше начин то да го изиграя. Ето меч, сега взем блейдата. Те помощ да ще чакаме още време. П2-3, но не мога в резултата, това е пален телепорт, а там трябваше да реколна. Втора грешка заради рекол. Нашия лов много силен беше. Колко си? 5-1-3. Ами това е същия резултат, само дета си имаме на умиране. Повече. Аз тям мидлейн. Това ми пука те какво правят там. Не, искам килове. Насякъде са ми докосвали търят. Най-малко на бота. След това най-малко на мен и след това най-малко на това. И те сега ще ги нападна в гръб и ако не ги направя на дабл кил, просто много ще маят. Късвач мръсен! Ще ми късваш ли, бе? Ще ми късваш ли, бе? Сега ще спукам. Заради тъпия флаш, дет нямах в момента, много маяца. Можа да го взема. Ай, дай, тук правим терата. Лапта! Къса!
Ей сега, трябва да го взема, ако той не го взема. Стома той ще го взема. Браво, браво. Ей, ходете на бота, бе. Не, стъм. Всяко направи така, просто не знам. Какво ще му направя, аз се убих. Майко! 19 кръв. Не! За какво? За какво? За какво тъпи Тезриел? За какво това аз минах до лута? Аз се дръпнах, аз го видях, че отвъй се дръпнах. Нещо шако е много силен. Ох, той ми пречи. 8-3-2. Това също като не знам, дето 8 повече асиста. Много добре шакото. Това не знам какво се билдва този шако. Той се билдва АД, мисля. Да, АД се билдва. И аз го билдвам АД, защото джунгла АД е много силен. Айде да правим голям барон, бе. Защото ние сме много добри сме ние. Сме хиперсилните. Идвам. Само трябва да ми помогнеш. Защото иначе не знам. Да, той оттрепа само като иде. Какво прави този зетве? Колко дивича, бе? Стръкни! Лутата стръкни! Браво! Как е? Смутаняк как му го взел, бе? Само другият тапунгер сега не има от нищото. Снимам. На лига за Макс Собада. Така. За какво е? Колко пари ще съберем и след това ще купим нещо. И ясто много такова има, много тилга на 6. Те е 9. Фу, майко, какъв смешен резултат. Оксан много тъпа. Не ме дразни. И тяхния Израел. Сега Джакса. Сега Джакс ще направи Израела, 100%. Сега ще направи другия. Добре, какво да купим сега? Моя купа е това. Бутушите. Мене не стигнат пари за енчанта. След това ще купа. И тръгваме. 10 демидж. Кулдаун. Имаме 10% кулдаун, трябва ни още. Армор, 65 армор и Magic Resist. Имам 46. Unstoppable. Той си смайтва. Но му ги взема много мазно. Готово. Много ма дразни. Shutdown. И няма естествено. Фея от Израел. Айде пушваме. Какво ще ми направиш, бе, тъпа кула и дошли ми така ще направиш? Не ма стан на мен.
Аха. Датска са. Мастър. Ай, вземи го, той е най-големия нуб. Ще го вземеш, бе. Към че няма да го вземеш, защото той много се забави нещо. Защо отново това? Добре. И демиджа на лукс, човек. И там, много демидж бие тази лукс, бе. Секунда. Колко си? 300 и нещо АП. Викам, че няма мога да я взема, защото беше доста кръв. Но аз ще мога да сме. Добре, дайте да пушваме. Мали, за малко я заскоча. Подлъгах се от тоя. Само ме не мога лутни, защото не знам какво ще направя. Как? Не ми стигна много малко демидж обаче. Финишир се кръв! По-сигурно много сега да не ме вземи. Идва. Идва! А, не идва. Реколвам веднага. Веднагически реколвам. Окей. Какво ще ме вземе? Някакви бутуши ще ме вземе. Ще взем сега тея. По ще взем енчантнатите. Сега взем почнати, защото много малко къртат. Нещо. Идвам. Браво. Тримата. То ние тримата ще го вземем. Шако, Айзерал и аз. Това не знам колко демичи, не можах да видя. Абе, тук съм, бе, какво толкова ми махаш? Чуйте си оправя камерата. Не искам мен да точиш, бе! Гледайте го! Ето какъв нахален барон, как ме точи. Браво. Бърз рекол, защото сега ако ме убият, просто ще си го барон с цели на секундата. О, всички, мисля, че всички получихме баронски сили. Дано. Тръгвам. О, вече съм помощен. Ходим да правим някои. Всички са лесни, за да ги направиш. Да ги направя. Ууу, едва ме рекол на този Шако. Сега ще го накарам се опита да ме стънни и накрая да е така, че няма може, ще го взема. Какво прави той, бе? За какво си фел на телепорта? Гале! За той си пази винаги! Няма вземеш така. Аз да не съм луд да ме вземеш. Не само! Не си скъбявам това. Готово! И това беше. Победихме. Супер силна игра беше. Така. И това беше всичко от този клип. Ако ви е харесал,
Може да дадете палец нагоре. Но нещо бъгна. Секунда. Да, ако ви харесва, може да дадете палец нагоре. Коментирайте и оценяйте. И ако не сте се абонирали, го направете. И до следващия път.